Дирекцията на Природен парк Шуменско плато обяви национален конкурс "Природата – моето вдъхновение". Той е в няколко направления – за рисунка, за приложни творби, за презентации на екологична тематика и за есе или стихотворение. Няма ограничения в използваните техники и формати. Изискването към приложните творби е да са изработени от природни материали. Участниците трябва да са на възраст от 1 до 7 клас в направленията за рисунка, за литературна или приложна творба, а в направлението за презентации се въвежда нова възрастова категория и могат да участват ученици от 1 до 12 клас. Срокът за предаване на творбите е 15 май в дирекцията на Природен парк Шуменско плато.